И така, здравейте, приятели, аз съм един от админите на страницата Ливърпул България и както виждате, това е вторият епизод на кариерата ни с Ливърпул. Както виждате, днес приемаме отборът на Борнмут на Анфилд. Смятам, че ще се получи един доста интересен матч. Ето стартовата 11-торка, която избрах за днешния матч. Както виждате, Дани Стърич се завръща на върха на атаката, което е страхотна новина за нас. Виждате, както видяхте, т.е. първия матч завършихме 0-0, равенство с Стоук Сити. Поради тази причина сме на 11-та позиция поне за сега и нека започнем днешния матч. Да се надяваме, че днес ще може да взема доста повече в сравнение с предишния матч. Люк Шоу също днес е титуляр. Отправил съм оферти за Жоел Матип, който за сега поне се дърпа, не иска да приеме. И за Рагнар Клаван, който се съгласи на договора ни, очакваме само да подпише. 6 милиона 500 хиляди долара за него. Смятам, че го привлякох на добра цена. И ето тук виждате първия корнер за Борнемут. Там обаче Кариус се намеси добре и сега Адам Лалана тръгва по крилото, пасът му за Роберто Фирмино, но Роберто Фирмино вече... Ето, че Роберто Фирмино намира Дани Стърич. Дани Стърич, гол! 1-0 за Ливърпул. Както виждате, в 8-та минута Дани Стърич се завръща по невероятен начин с гол. Виждате какво пространство просто оставиха тук играчите на Борнемут, но нямаше какво да направят. Виждате как Роберто Фирмино намери по-невероятен начин Дани Стърич и Дани Стърич открива головата си сметка в английската висша лига този сезон. Браво, момчета! Днес предпочетох така да пусна и Джордан Хендерсън на мястото на Джо Алан, който до сега беше титуляр. Тук Кутиньо да е грубо спънат, но да се надяваме, че не е получил някаква контузия. Сега Уилсън намира Минкс. Минкс много добре тук, се обърна добре играчът на Борнемут, не разбрах точно кой бе това, но се справихме добре. И сега Адам Лалана отново с топката. Адам Лалана успокоява нещата, намира Люк Шоу. Люк Шоу връща за Хендерсън. Хендерсън подава на Джеймс Милнър. Джеймс Милнър връща назад към Деян Ловрен. Деян Ловрен тук бе леко затворен, но успява се пак да мине. Деян Ловрен намира Хендерсън отново Хендерсън за топката. Филипе Коутиньо сега, страхотна техна от Коутиньо. Намира Дани Стърич, топката обаче му е отнета. Филипе Коутиньо сега добре намина Адам Лалана. Адам Лалана обръща за Джордан Хендерсън, той веднага към Дани Стърич. Дани Стърич с хубав удар, Федеричи спасява. Нова добра атака, но тук вратарят на Борнемут се намеси добре, а пък и самият удар на Дани Стърич не бе толкова добър. Ето, че отново започваме нова атака. Джеймс Милнър към Натаниел Клайн. Натаниел Клайн тръгва по крилото. Страхотна техника на Натаниел Клайн. Хубаво центриране, право в ръцете обаче на Федеричи. И нищо по-интересно. Деян Ловрен тук скача над всички и Филипе Коутиньо стига до топката. Коутиньо сега намира Лалана. Лалана към Джеймс Милнър. Джеймс Милнър тук губи топката. Ох, каква грешка на Джеймс Милнър, да видим сега. Тук Минкс е с топката, преследван от Филипе Коутиньо. Извинете ме. Сега Дисти с топката, отново намира Минкс и тук Минкс се справя много добре. Мъри сега тръгва напред. Натаниел Клайн обаче се справя по великолепен начин с него. Нова атака сега именно за нас. Тук Хендерсън намира Люк Шоу. Люк Шоу тръгва напред. Люк Шоу намира Дани Стърич. Дани Стърич бе спрян тук много добре. И сега Калъм Уилсън тръгва напред. Намира Мъри много добре. Сега това е добра съпоставка за гол тук на играчите на Борнемут. Хубаво центриране. Тук нашият играч е добре на гащи на който ще да. И сега Мамо Лисако изкарва топката. Крайна сметка корнер за Борнемут, който е рекорден за тях. Ето го центрирането, там обаче Филипе Коутиньо се бе много добре позиционирал и сега паската именно за него. Той е добре отне топката тук. Твърде силен бе този пас за Дани Стърич, така че дори да не бе блокиран, пак системата ще стигне до топката, може би Филипе Коутиньо отново тук с свежестта да преодолее защитата на Борнемут, но се получи обаче и сега Окин тръгва напред, намира Калъм Уилсън, Уилсън подава за Флозин.
Отново Уилсън с топката с пехотно двойно подаване. Тук виждате как стана непокрит футболистът на Борнемут, но пък е имало засада. Сметка обаче Кариус за пореден път показва страхотните си рефлекси. Ето че тук навлизаме в последните няколко минути на полувремето. Пасът тук бе за Адам Лалана, той обаче да блокиран. Джордан Хендерсон тук иска хубав шпагат наистина. Добре се представя само за сега момчето според мен. На полувремето може да се направим някаква друга смяна. Видим. Сега Окейн тръгва напред, намира Грейдъл към Окейн. Окейн тук бе фаулиран от Натаниел Куайн. Да, според мен бе лекичко задържано от Натаниел Куайн, така че имаше фаул. Виждате 2 минути продължението, а сега прав свободен удар. Окейн опитал удар парал в ръцете на Кариус обаче и с това свършва първото полувреме, приятели. Наистина, мисля, че превъзходихме тотално. Тоест всъщност може да се каже, че те не превъзхождат по удари, но в крайна сметка не успяха да реализират положението си, а пък ние реализирахме едно от нашите положения, така че смятам, че се представихме добре. Но по времето за сега няма да правя съмнение. По-нататък на вакцината може да се направи някъде. Ето виждате, съдията дава старт на второто полувреме и сега Хендерсон е с точката. Хендерсон добре премина покрай да се измятаме. Сега Роберто Фирмино намира Натаниел Куайн. Натаниел Куайн се закупила. Натаниел Куайн опита да отново да върне точката към Роберто Фирмино. Но се получи и сега Афубе тръгна напред. Върши точката за Грейдъл намира Окейн. Афубе отново с точката. Афубе тук дали Мамаду Сакко да справи, да, определено Мамаду Сакко е по-добър физически от него. Тук лош извеждащ пас сега. Афубе хубаво върна топката с пета, много елегантно. Ето го и гола. Афубе изравнява резултата в 53-та минута, приятели. Като атака развиха тук играчите на Борнемут Беника. Афубе я завърши подобаващо. Ето че сега нещата започват от начало за нас наистина. Трябва да се борим за второ попадение тук, за да можем отново да вземем превес на нещата. Виждате, сега Люк Шоу бе много добре премина тук. Мамаду Сакко отново се справя тук добре в защита. Реално време с топката. Джеймс Милнер сега. Милнер към Каутиньо към Роберто Фирмино. Роберто Фирмино добре премина през играчът на Борнемут и сега хубав пас към Каутиньо се спря за момент. Намери Дани Стърич опита да намериха Джордан Хендерсон, извинете ме, но не успя. И сега Кал Милсън тръгва напред, там обаче Мамаду Сакко се намесва много добре. Да видим тук поредната атака. Фубе отново е с добро положение, тук обаче е имало и засада. Тук ще направим смените, приятели. Виждате, Каутиньо вече е доста изморен. Смятам да пусна Дивоко Ориджи на негово място. Лалана пък ще бъде заменен от Джордан Айб и ще пуснем Алберто Морено на мястото на Люк Шоу. Мисля, че направи добър първи матч Люк Шоу, записа добри първи минути. Бял време към Мамаду Сакко веднага към Джордан Хендерсон. Джордан Айб сега с топката се включва веднага, след като бе пуснат. Опитва се да намери Алберто Морено, ако не се лъжа, но пасът му бе блокиран. И сега поредната атака за Борнемут е факт. Това обаче бе много бързо спряна. Сега отново Джордан Айб с топката. Тук футболистът на Борнемут обаче се намеси много добре. И Грейдъл сега с топката. Намира Афубе отново. Афубе тук не знам какво точно направи, но изгуби топката. Ето тук бе бързо изпълнен тъчът. Джеймс Милнер към тук сега Дани Стърич с топката. Джордан Айб в крайна сметка тръгва напред. Джордан Айб добре ми премина тук. Много добре са затворили играчите на Борнемут, обаче и нямахме шанс тук да преминем. Последните 20 минути вече се намираме, приятели. Отново нещата се запътват към равенство, а това не е никак хубаво за нас. Следващия ни матч, както виждате, е срещу Арсенал. Очакваме на един наистина много труден матч, бих казал. Както знаете, Арсенал ще са фаворити за титлата, може би, този сезон. Сега Роберто Фирмино, хубав удар. Ударът обаче бе блокиран от Елфик.
И сега в късото изпълнение на този корнер видяхте опит за подаване вътре. Не се получи обаче. И сега Калъм Уилсън отново тръгва напред. Калъм Уилсън тук обаче е добре спрям. И тази атака бе спряна, обаче с цената на нарушение. Нарушение в полза на Борнемут. Топката е върната, бързо обаче я изгубиха играчите на Борнемут. И сега серия от пасове. Топката отново е за Дани Стърич. Лош пас обаче към него. Дали тук той ще стигне до топката, не успява. В крайна сметка тук ще влеземе. Даваме всичко в атака, просто ще дадем всичко от себе си в последните минути. И нека видим точно дали ще успеем да сътворим някаква друга атака накрая. Тук са поставки за добра атака. Избутан бе Джордан Айк обаче. В крайна сметка тъчата за Борнемут. Топката е изчистена напред. Грейдъл тръгва напред. Габран сега с топката. Връща той назад. Следната минута вече на редовното време тече. Отново победа с топката. Много добре разиграват играчите на Борнемут. Просто няма какво да направим. Не знам наистина какво да направя, не знам какво се случва, защото така не върви в игра. А в ОБ сега има отново добра възможност да центрира Джеймс Милнър. Сега добре се справят тук Ориджи. Това е последният си изписнал. Както виждате, отново равенство. Отново не съм доволен от играта ни. Допуснахме кофти гол, може да се каже така. И не знам по-бързо трябва да подобрим определено неща, както виждате. Борнемут, отборка до Борнемут да ни превъзхожда не е никак добре. Така че определено ще трябва да си вземем полука и за напред да поправим доста от нещата. Нека видим сега. Да, Шелф са приели офертата ни. 30 заплата, 300 first player. Видим, че имате парите приемем договора, както тук Рагнар Клаван също, 2 години не виждат. Така и може би след двамата ще се двойката централни защитници пред Хариус. И да видим сега дали ще приемат първи мач на персонал. Рагнар Клаван приема, както виждате. Сега обаче не съм сигурен дали ще стигнат бюджета на един дали. Така ще направим да се запасим на векторите. Видим дали Жоел Матип ще приеме. Да, Жоел Матип ще приема. В крайна сметка Жоел Матип приема новото ни попълнение на високо трансферна оферта за Жоел Тейшера. Няма да... няма да приемам. Няма да приемам сега. Коло тук получаваме оферта за него. Аз мисля, че го сложих в... И за Джордан Хендерсън също една оферта. Аз обаче за коло тура май го включих в една от сделките или пък не съм, сега ще проверим. Не съм особено сигурен. Така да видим сега. Отборът значи ще го подредим, да, Жоел Матип. И до него сигурно ще сложим така Рагнар Клава вече. На идеално време, пък идеално време ще ни дава резервата. Това е нещо на Полкър. Живот Ориджи и това на Трите. Така. И да. Ами това ще бъде за този епизод. Надявам се клипът да ви е харесал. Давайте мнение в коментарите под клипа и довиждане от мен.